Ало? Ало, какво правиш? Пия кафе и си почивам. Блазети, аз работя. Защо не минеш след работа? Не мога, ще излизам с колеги, ще ходим на ресторант. Ти ще дойдеш ли? Мене ли питаш? Разбира се, нали с теб говоря. Не ми си излиза с непознати, ще си остана вкъщи. И какво ще правиш? Ще чета книги, днес си взех 3 филма, те са нови. Добре, ще се чуем по-късно. Добре, хайде. Припомнете си. Местоименията са думи, които заместват съществително, прилагателно или числително име в изречението. Личните местоимения в българския език заместват названия на лица или предмети. Аз работя. Ти ще дойдеш ли? Те са нови. Мене ли питаш? Здравей, не те очаквах. Оказа се, че ресторантът, в който ще ходим, е близо до вас и реших да намина. Хайде, де, аз Не ми се ходи наистина. Хайде, де, какво ще правиш? Добре, може, в командировка. Може, но за малко. В колко че се вие срещате? Около 7. Добре, хайде, влизай. Така, сега е 6:20. Ще се преоблека бързо. Трябва да си купя нови дрехи. Моля? Не, нищо. Говоря на себе си. Припомнете си, освен лични местоимения, в българския език има и възвратно лично местоимение. Говоря на себе си. Ще се приготвя бързо. Трябва да си купя нови дрехи. Бузата ти е страхотна. Благодаря ти. Кои са колегите ти, с които ще излизаме? Казват се Петър и Иван, не ги познаваш. Ще излизаме с 2 мъже. Какво те притеснява? За Камен ли се тревожиш? Какво лошо има, мисля за приятеля си. Какви са Петър и Иван? Петър е сътрудник във фирмата, а Иван е редактор. Той е мой състудент. Журналист? Да, неговите родители също са журналисти, при това много известни. Ясно, и той се възползва от контактите. Не. Той сам решава своите проблеми. Много мъжко момче, ще видиш. Освен лични местоимения и възвратно лично местоимение, в българския език има и притежателни местоимения. Иван е мой състудент. Неговите родители също са журналисти. Блузата ти е страхотна. Припомнете си, освен притежателни местоимения, в българския език има и възвратно притежателно местоимение. Не изпускай своя шанс. Сам решава своите проблеми. Мисля за приятеля си. Колко души ще дойдат? Само 4 ли ще сме? Да, хайде, побързай. Добре. Ало? Да? Добре. Какво става? Кой ти звъни? Иван, срещата се отлага. Защо? Тя да звънне по-късно. Защо? Не ми каза, някакъв неотложен ангажимент. Ти май го харесваш. Глупости. Откъде ти хрумна това? Изписано ти е на лицето. Освен лични и притежателни местоимения, в българския език има и въпросителни местоимения. Кой ти звъни? Какво става? Колко души ще дойдат? Какъв е този диск? Бразилска музика. Обичам такава музика. Искаш ли да послушаш малко, докато сложа кафето? Ето, вземи онези слушалки. Много ще ти хареса. Невероятна музика. Музика. Това ли са книгите, които четеш в момента? Да. Ако научих история, щях да стана музикант. Това е професия, за каквато винаги съм мечтала. Не е късно да опиташ. Не е толкова лесно, колкото изглежда. Защо винаги можеш да запишеш второ висше? Нямам толкова свободно време. Припомнете си, освен лични, притежателни и въпросителни местоимения, в българския език има и относителни местоимения.
Това ли са книгите, които четеш в момента? Това е професия, за каквато винаги съм мечтала. Не е толкова лесно, колкото изглежда. Припомнете си, в българския език има и показателни местоимения. Какъв е този диск? Вземи онези слушалки. Обичам такава музика. Нямам толкова свободно време. Страхотна музика. Да, после ще ти дам още един диск. Там има от всичко по-малко. Латино, френски шансони, всичко. Камен слуша ли такава музика? Той слуша всякаква музика, но предпочита рок. Не, всеки човек си е различен. Не ядох всички бомбони. Да, спокойно ще сложа още. Не. Когато назоваваме обобщено лица, предмети, качества или количества, използваме обобщителни местоимения. Слуша всякаква музика. Всеки човек е различен. Изядох всичките бомбони. Там има от всичко по-малко. Гладна ли си, да приготвя ли нещо за ядене? Не, по-скоро бих изпила още няколко глътки кафе. Да, сега ще сложа. Тук има някакъв телефонен номер. Не ми трябва. Какъв конкурс? Остави. Мислих да се явявам на прослушване за певици. Защо не се яви? Нали знаеш как стават тези работи? Някой се обажда на някого и... Хайде да ще дойда с теб. Не искам. Припомнете си, когато посочваме неопределени лица, предмети, качества или количества, използваме неопределителни местоимения. Някой се обажда. Тук има някакъв телефонен номер. Бих изпила още няколко глътки. Да приготвя ли нещо за ядене? Защо тръгнахме? Как защо? Не пропускай шанса си, и не изневерявай на себе си. Нямам никакъв шанс. Никого не познавам, никой няма да ме забележи. Аз стига. Разбира се, че имаш шанс. И нищо не губиш. Когато отричаме лица, предмети, качества или количества, използваме отрицателни местоимения. Никой няма да ме забележи. Нямам никакъв шанс. Никого не познавам. Нищо не губиш. Вече цял час е вътре. Какво става? Сигурно има много хора. Познай. Харесаха те. Да, одобриха ме за втори кръг. Знаех си, че си гений. Чак пък гений. Хайде да ходим да се почерпим. Хайде. В този урок видяхте. Аз работя. Мене ли питаш? Говоря на себе си. Иван е мой състудент. Сам решава своите проблеми. Какво става? Това ли са книгите, които четеш в момента? Какъв е този диск? Слуша всякаква музика. Някой се обажда. Никого не познавам.